الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज से Днес пакът аз отново за последователи, които участваха в битката Бадър, ще разказвам за тях. Най-първо последовател, неговото име Хазрат Синан бин Аби Синан, който беше от племе Бану Асад и приятел на Бану Абде Шамс, и той участва в битката Бадър и Ухуд, и в битката Хандак участвал, и в случка на Худайбия. Колкото бяха битки на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, във всичките битки той беше участва с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. В Бейт Ризван най-първо кой направил бейт, различните мнения има. Някой казва, че Хазрат Абдулла бин Амр направил бейт, и някой Хазрат Салма бин Лаква казва, че той беше първият. Но Вакди каза, че Хазрат Синан бин Аби Синан беше, който най-първо правил бейт, и някой казват Хазрат Синан, неговия баща направил бейт най-първо от другите. Но в историята казват, че в Бейт Ризван, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям започвал да вземе бейт, тогава Синан разияллаху анху той вдигна своя ръце, че вземете моя бейт. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, на какво ще правиш бейт? Хазрат Синан разияллаху анху него Бог да е доволен от него каза, че каквото вие имате във вашето сърце. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че какво има в моето сърце. Последователите на тях действаше близостта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Те казаха, че вие мислите, че или ще има победа, или ще стане мъченици. И другите също казваха, че ние ще правим бейт за тези думи, на които за Синан разияллаху анху прави бейт. На който Синан прави бейт. Хазрат Синан разияллаху анху той беше от големите последователи, които приселили в Медина. Най-първо за Синан, писайки писмо, каза на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че той каза, че някой човек казва, че той е пророк. И другия последовател, за който разказва, Хазрат Мехджа, който беше слуга на Хазрат Умар. Неговия баща беше Сале. В битката Бадър най-първо той стана мъченик. Той беше от Йемен. Той беше пленник, когато той дойде при Хазрат Умар в началото. Тогава Умар и правейки добрина с него, освободи на него. Той беше от първите приселили хора в Медина. Той има това чест, че той беше първия мъченик на ислямска войска. Едно копие
пристигна до него и така той стана мъченик. Амр бин Адни прави на него мъченик. Той изпрати този лак. Аз Меджа, когато стана мъченик, той говореше, че аз съм Меджа и се връщам на моя Бог, към моя Бог. Аз Меджа беше от тези хора, за който беше този стих откровен. И да не отказвай на тези хора, които искат радостта на своя Бог и хвалят на него сутрин и вечер. И другите последователи също бяха за Булейл, Сухайб, Аздамар, Аз Хубаб, Аз Тутба бин Варзан, Ас бин Хали, Аздамар бин Амр. Това не означава, че наузбилла, когато откровен беше този стих на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той не даваше внимание на бедните, неговия обич и уважение и чест и любов за бедните. Това беше един пример. Няма пример, и който ние знаем от традициите на че колко той обичаше на бедните. В този стих, в истината за им е отговор на онези хора, които бяха богати, които искаха, че ние да им повече да военни да получаваме. Тогава Бог каза, че аз казах на моя пророк и дадох това заповед, че бедните, които хвалят на мен, тяхното воение чест при Бога от вашите имущество и воение за вашето семейство е повече. И пророк на Бога това върши, за което Бог заповядва на него. Затова от този стих Бог е дал този отговор на тези богати, които мислиха, че те трябва да имат повече уважение. Че Бог не пророка на Бога не се обръща към вашето имущество. Амид бин Мухаллад беше един последовател. Неговата майка беше Амара бин Ханса. Той беше от племе Хизрич, Бану Малик бин Наджар. Битката Бадър и Охот той участвал и в Охот битката той стана мъченик. Той беше един последовател Хазрат Хатиб бин Амр бин Абд Шамс. Абу Хатиб беше неговото кратко име и племе Бану Амир бин Бой, майка Асма бинте Харса бин Нофил, която беше от племе Арсия, Сухайл бин Амр, Салид бин Амр и Разакран бин Амр бяха неговите братия. Той деца Амр бин Хата беше негово дете, майка Зайта бинте Алкама беше. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато той дойде в Дарекан преди това, той от проповеда на Абу Бакър той приел исляма. Към Хабша, земята на Хабша, два пъти той присели. В една традиция пише, че това първо преселване, онези, които отидоха в Хабша, Хазрат бин Абд Шамс беше. Когато той пресели в Медина, Сафа бин Абдул Мунзир, който беше брат на Абу Лубаба бин Мунзир, в неговата къща той пристигна. Битката Бадър,
на своя брат Салих бин Амир, той участвал и в битката Охот той също участвал. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям Хазрат Сауда бинт Рама нейна сватба прави с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Сауда бинт Зама бин Салих бин Амр правил тази сватба и Абу Хатиб бин Амр тази сватба направи. И застра беше 400 дирхам. За тази сватба Табкатул Кубра така пише. Сауда нейния мъж, първият Сакран бин Амр, който беше брат на Хата бин Амр, когато се върна от Хабша към Мека, той почина. Когато Хабша беше свободна, пророк саллаллаху алейхи изпрати на нея, че искам да се вяня с теб. Сауда отговори, че както вие искате, така да правят. Тогава пророк саллаллаху алейхи каза, че изберете някой мъж от своя народ, че той да направи ваша сватба с мен. Тогава тя избира Хата бин Амр. Тогава Хата бин Амр направи сватба на Сауда с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Сауда след Хадиджа беше първа жена, на която пророк саллаллаху алейхи ва саллям направи сватба. В Худайбия, когато беше Бейт Ризван, той също участвал там. Един последовател Хазрат Абу Хузайма бин Ос, неговата майка Хамра бин Масуд беше. Масуд бин Ос, той е брат, негови брат. Масуд бин Ос също участва в битката Бадър. Той е в битката Бадър и Охот и битката Хандак. Във всичките битки той беше с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той почина по времето на Хазрат Усман разилата анху. Другия последовател Хазрат Тамим, който Мола Хираш, той беше слуга на Хазрат Хираш. Той свободи на него, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, на него и Хубаб бин Уқба бин Разван, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и него и на Хубаб бин Уқба беше негова слуга, прави събратия на тях. Битката Бадър и Охот той участвал. Хазрат Мунзир бин Кудама беше един последовател. Хазрат Мунзир бин Кудама беше племе кабила Бану Ганим. Битката Бадър и Охот участвал. Алама Вакди каза, той беше главен за пленниците на Бану Кенка. Хазрат Харис бин Хатиб беше един последовател, който участва в битката Бадър. Негово кратко име Абу Абдулла. Амама бин Сам беше негова майка. Той беше от Ансар племе Ос. Салба бин Хатаб беше неговия брат. Хазрат Харис бин Хатиб и Хазрат Абу Лубаба бин Абу Мунзир, те с пророка саллаллаху алейхи ва саллям отидоха за битката Бадър. В мястото на Роха пророк саллаллаху алейхи ва саллям Хазрат Лубаба бин каза, че ти си глава за Медина, и на Харис се изпрати, че ти си глава на кабила, и каза, че те двама са от участващите на битката Бадър и даде част от и той битката Охот и Хандак, и той също участва в Бейт Ризван. Той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям в битката Бадър, че той беше готов да участва.
той имаше намерение ще царства, въпреки че той се върна като глава на Медина, но каза, че той е от онези, които участваха в битката Бадър. В битката Хайбар един евреин изпрати един лък, който удари в главата на Харис, така той стана мъченик. Хазрат Салба бин Зайд беше един последовател. Той беше от Ансар племе Бану Хизрич. Битката Бадър той участвал. Сабит бин Аджиз той е неговия баща. Салба бин Зайд Алджиз, че той имаше силно сърце и имаше твърдо намерение и мисли, че това дърво, което е много здраво и на него това казва джаза. Той имаше много силно сърце и много кураж имаше той, затова неговото име беше Алджаз. Салва бин Зайд няма други неща за него написани. Укба бин Вахаб беше един последовател. Укба бин Вахаб казват Ибн Аби Вахаб от Бану Абд Шамс Абду Манаф беше племе. В битката Бадър и Ухуд той участва всичките битки и беше с пророка саллалаху алейхи ва саллям в Медина. Едни някои хора дойдоха от евреите да се срещнат с пророка саллалаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям проповядва на него и те отказваха за тези последователи и за това отказването послуха на него. Укба би също беше това случка е така. Един път пророк саллалаху алейхи ва саллям при него Нуман бин Аза, Варил бин Амр и Шас бин Ади дойдоха. Пророк саллалаху алейхи ва саллям говори с тях и покани на тях да вярват в Бога и да имат страх от неговото наказание. Тогава те казаха, че Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, от какво ние да имаме страх? Ние сме синове на Бога и той харесва на нас. Както Насара каза, Бог, този стих бехете. Евреи и християни казаха, че ние сме синове на Бога, той харесва на нас, то ти казвай, че заради вашите грехове, защо той наказва на вас? Но вие сте от онези, който той е създал, вие сте хора, на който той иска да прощава, на който той иска, Бог иска наказва, и Бог е всемогъщ в земята и на небето. И накрая ние се връщаме към него. Ибн Исхак каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато покани те да приемат исляма и проповядва на тях и каза за наказанието на Бога, те не само те отказваха неговото учение също. Това Муаз бин Джабал, Саад бин Убада и Укба бин Вахаб казаха на тях, о хората на евреи, да имате страх от Бога, кълня се в името на Бога, че вие знаете, че той е пророк на Бога. Вие преди също разказахте преди той да дойде и разказахте неговите атрибути. Тогава Рафи бин Хуремла и Вахаб бин Яхуза казаха, че ние не казахме на вас и нито Бог и откровил някой друга книга след Хазрат Муса и нито след Муса Бог няма да изпрати някой, който да даде благи вести и те отказваха. И в Тора тези предсказания са написани.
Същото е някои ходжите на мусулманите, които отказват на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Че преди казаха, че той ще дойде, сега казва, че няма да дойде никой. Един друг последовател, Хазрат Хабиб бин Асвад бин Саад от племе Ансар беше, той участва в битката Охуд и Бадър, той нямаше деца. И разказва за него името Хубеб, като Усема Ансари беше един последовател. Усема от племе Бану Ашджа беше, Бану Малик бин Наджар беше приятели. В битката Бадър, Охуд, Хандак, в другите всичките битки той беше, участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Муавия бин Абу Суфян, тогава той почина. Рафи бин Харис беше един последовател. Него име Рафи бин Ариф бин Суаде. Той от Ансар Бану Наджар племе беше. Битката Бадър, Охуд и Хандак той участва. В всичките битки той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Във времето на Усман той почина. Хазрат Рафи бин Харис, той имаше един син, неговото име беше Харис. Хазрат Рухайла бин Салиба Ансари беше един последовател, който участва в битката Бадър. Неговите различни имена има. Някой Рухайза, някой Руджайла, Рухайла и така нататък. Баща беше Салба бин Халид. Битката Бадър и Охуд участвал. От кабила Хазрач, Бану Яза. И Джанге Сафин той беше с Али разияллаху анху. Джабир бин Абдулла бин Риаб беше един последовател. Джабир от онези 6 хора, които в Ансар най-първите хора бяха, които приеха исляма. Битката Бадър, Охуд и всичките битки той беше с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той много традиции той разказва от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Бета Акбаула най-първо, който той прие исляма от Ансар. Някои хора в снощи в Бета Акба се срещнаха с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк питал, вие от кое племе сте? Те разказаха всичките неща. Бану Наджар те бяха от племе Бану Наджар. Асад бин Ов бин Арас бин Уфа, Рафи бин Малик бин Ажран, Утба бин Амир бин Адида, Уқба бин Амир бин Наби бин Зайд и Джабир бин Абдулла бин Риаб. Те всичките приеха исляма, когато се върнаха в Медина. Те разказваха за пророка саллаллаху алейхи ва саллям с хората на Медина и проповядваха. Сабит бин Акрам бин Салба беше един последовател. Той участва в битката Бадър. Неговото име Сабит бин Акрам бин Сале бин Ади Ажлан беше Ансар племе Бану бин Амр бин Ауф. В битката Бадър той участва с всичките битки. Той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям дошъл в Медина, Асам бин Ади той изпрати своя къща, че да правят тук джамия. Той каза, че аз няма да правя къща тук, където Бог, на който той искаше да живее. Вие дайте това Сабит бин Акрам, защото той няма къща. Тогава той дал тази къща на Сабит бин Акрам. Той нямаше деца. И от джамията това място, това е сега част на земята или доблизо. Може би те се молиха там, но които правиха превод, те така правиха. Аз мисля, че не е направен. Има те трябва да решат сел. Те трябва да гледат и да
като децата на училища да не само правят превод. И след Джанге Мота, Абдулла бин Равава, когато той стана мъченик, и знаме Сабит бин Акрам взе своите ръце и каза, че о хората на мусулмани, изберете правите глава на някой един от вас. Хората каза, че ние искаме вие да станете нашата глава. Той каза, не искам това. Хората, Халид бин Валид да стане нашата глава. Ибн Хашам пише тази книга. В история пише, че битката Мота, когато мусулманите гледаха войска на враговете, че те мислиха, че те много хора са. Абу Хурайра каза, че аз участвах в битката Мота, когато нашия враг дойде до нас в че коне и брои и оръжия, те имаха най-повече. Той каза, че аз това Сабит бин Акрам каза на мен, че о Бурера, че ти така мислиш, че това е много голяма войска. Абу каза, да, така е. Тогава Сабит каза, че да не си участва с нас в битка на Бадър. И там ние нямахме победа, бяхме много хора. Това беше с благословите на Бога. И тук ще стане така. В хилафата на Абу Бакър, Халид бин Валид, той отиде да наказва на лошите хора. Халид бин Валид, когато слушаше се азан, не нападваше. Ако не слушаше азан, той нападаше. Когато пристигна един народ, който беше в мястото Зафа, Абу Каша бин Месен и Сабит бин Акрам изпрати на тях да вземете новина за. Те имаха коне, Таша, него коне беше Зарам и Сабит, неговото коне беше Мават. Тулеха и неговия брат Салма те се срещнаха. Те също дойдоха да вземат новина за мусулманите. Тулеха нападна на Закаша и Салман нападна на Хазрат Сабит. И те двама братия, те направи тези двете последователи мъченици. В една транзиция Абу Вакът каза, че ние бяха 200 хора, които имахме коне. Зайд бин Хатаб беше наша глава и Сабит бин Укаша беше напред от нас. Когато ние преминахме на Ахмадод и ние имахме много болка, че когато гледахме, че те станаха мъченици, Халид и другите мусулмани бяха назад. Ние станахме там тези мъченици. Халид дойде и Сабит бин Укаша и с техните дрехи, които бяха пълни с кръв, там прогребихме. В традицията пише, Тулеха, когато стана мусулманин, Хазрат Амирул Муминин Умар каза на него, аз не обичам на теб, че Хазрат Укаша и Сабит бин Акрам, ти си направи на тях мъченици. След това той стана мусулманин. Аз Умар това отговор даде, че аз не обичам на вас, че вие убихте на две мусулмани. Тогава Тулеха каза, че о Амирул Муминин, че те имаха уважение в Бога, те нямаха деца. Мухаммад бин Умар каза, Сабит на Тулеха на 12 хижри прави мъченик. Хазрат Салама бин Салама, той беше участвал в битката Бадър, беше от Ансар, от кабила Ос, племе Ос и семейство. Когато имаше новина, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям идваше в Медина, той беше от първите, който вярва в пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Бете Акба, Ула и втора той участвал,
първия и втория и битките Бадър, всичките битки той беше с пророка саллалаху алейхи ва саллям. Умар в своето времето на халифат прави и владетел на имама. Умар бин Катада каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, аз Салма бин Салама и аз Сабура бин Аби Рахам прави на тях събратия. Но Ибн Исаак каза, Салма бин Салама и Зубайр бин Авам, те бяха събратия, станаха събратия. От детството му има една случка. Той също разказва с тази случка. Един път, когато бях малък и седнах при някои големи хора на своето семейство, един евреин учен дойде. Той каза за рая и за ада, че онези хора, които вярват в идолите, те ще отидат в ада. И семейството вярваше в идолите. Те не разбираха, че пак ще ние имаме нов живот. Те питаха на този евреин, дали хората ще имат нов живот след смъртта? Защото не вярваха, че те ще имат следващия живот. Те ще имат. Той отговори да, каза, че какво са знаци. Той към Мека и Йемен каза, от тук ще дойде един пророк. Те питали, че кога ще дойде той? Той каза на мен, показва на мен, че ако това ще бъде, това момче ще бъде жив, той наистина ще гледа на това пророк. Салма каза, след няколко години, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, ние получихме новина, че той ще дойде в Медина и ние всички вярвахме. Онези преди, които вярваха в идолите, всички вярваха. Този евреин също беше жив. Но за да завист той не вярва. И казахме на него, че ти даваше новини на пророк саллалаху алейхи ва саллям, той ще дойде и сега ти самия не вярваш. Тогава той не е същия пророк, за който аз разказах. И този човек така в неверието той почина. Във времето на Усман, когато имаха проблеми, той отиде далеч от другите хора и само се молеше пред Бога. Той отиде далеч от другите места, защото имаха много проблеми и той само се молеше. И различни хора казват, че 34-ти хиджри той почина, някой казва, че 35 хиджри той почина. Когато почина, беше 74 годишни, в Медина той почина. Хазрат Джабър бин Атик участва в битката Бадър. В битката Бадър и другите всичките битки той беше с пророка саллалаху алейхи ва саллям в Медина. Той живеше там до смъртта на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Джабър бин Атик, неговото кратко име Абдулла, имаше синове Атик и Абдулла и дъщеря Уме Сабат. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, Джабър бин Атик, Кубаб бин Ард прави събратия на тях в победата на Мека. Муавия бин Муавия, той имаше знаме в своите ръце. Джабър бин Атик почина 61 хиджри по времето на Язид бин Муавия. Той беше 71 годишен, когато почина. Сабат бин Салба, негово име беше. Сабат бин Джизър също казва на него. 70 ансар той беше в Акбасания, битката Бадър, Охад, Хандак и Удайбия, Хайбар и Фатах Макка, Хадва Таиф. Той беше с пророка саллалаху алейхи ва саллям. В битката Таиф той стана мъченик. Сабат с баща си, с Алба, той участва в битката Бадър. Един последовател, Сухайл бин Вахаб,
неговото име. Сухайл бин Вахб бин Рабия бин Амр бин Курайши беше. Неговата майка Дат, но беше известна с името Беда. И неговото име също беше известен Ибн Беда. В книгите неговото име Сухайл бин Беда също е написано. Той е от племе Куреш, Бану Фер. В началото той приел исляма. Когато приел исляма, приселил към Хабша. Дълго той живел там. Когато проповядваха хора за исляма, пак се върна в Мека. И след пророка саллаллаху той приселил в Медина. Сухайл с неговия други брат Сафван бин Беда също участва в битката Бадър. Когато участва в битката Бадър, той беше 34 годишен човек. Битката Охад и във всичките битки той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Третия брат Захар, той беше от неверниците в битката Бадър. Алам ибн Хаджрас Кирани пише, Сахел прие исляма в Мека, но не каза, че той е мусулманин. Курайш взеха на него със себе си и така той стана пленник. Ибн Масуд за него свидетелства, че гледах, че той в Мека се молеше. Така той беше свободен. Така той почина в Медина. И Хазрат Сухайл, пророк саллаллаху алейхи ва саллям води него джаназа в джамията. Сухайл бин Беда каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в битката Табук каза, че той седеше на неговата камила. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям с висок глас каза: о Сухайл. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям 3 пъти така каза. И всеки път Сухайл каза: лаббайк я Расулуллах. Че хората също знаеха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям говори с него. Онези хора напред бяха и от зад, които бяха, те също приближаваха до него. Че хората се обръщаха внимание, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, който свидетелства, че няма друг Бог освен Аллах. Когато хората се събраха, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, който каза, няма Бог, друг Бог освен Аллах, и той е един и няма равен с него, тогава огън е забранен за такъв човек. То Тибри, който е книгата за история, мусулманите четат, че така един човек става мусулманин, но техните дела са против за това. И които техните фетви са против тези думите на пророка. Анас разказва, че ние нямахме алкохол, освен че фазих, който е алкохол от формите, на който вие фазих казвате. Той каза, че Абу Тала и другите дадох това алкохол. И каза, че дали вие знаете, че каква новина? Той каза, че Бог забранил алкохол. Те казаха, на когото той даде, на Анас, че Анас хвърли този алкохол. Тогава след тази новина питах това и нито не докоснех никога над алкохол. След един заповед, така съвършено подчинение, че след това никога не докосна алкохол. С Абу Талха беше Хазрат Абу Даджана, Сухайл бин Беда бяха, които в това време пиеха алкохол. От битката Табук в 9 хиджрите той почина и пророк саллаллаху води неговото намаз джаназа в джамията Нави и той нямаше деца, когато почина. Хазрат Бада, Хазрат Абдул бин каза, че Айша каза, че Саад бин Аби Вакас тук трябва да има в джамията, че тия също да чете намаз джаназа. Хората не харесаха тези неща, че това е чудо,
Хазрат Айша каза, че хората защо забравят бързо, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, Хазрат Суайл бин Бейда също води неговата намаз джаназа в джамият. Те мислиха на открито място. Хазрат Айша така поправи тази грешка, че в джамията може да рецитираме намаз джаназа. Хазрат Узайл бин Харис беше един последовател. Хазрат Туфайл, своя брат, Хазрат Убайда и Хасиб с тях в битката Бадър и Ухуд. Във всичките битки той беше с пророк саллалаху алейхи ва саллям. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, то е Файл бин Харис, прави на него брат Мунзир бин Мухаммад и Суфиян бин Наср. В другите традиции пише. Хазрат Файл почина, когато беше 70 годишен. 32 хиджри той почина. Е друг последовател, Хазрат Абу Салид Усайра бин Амр. Усайра бин Амр, неговото име беше и кратко име Абу Салид беше. Абу Салид той беше по-известен. Негов баща Амр беше, неговото име Абу Харджа беше. Битката Бадър и другите битки той участвал с пророка саллалаху алейхи ва саллям. Хазрач племе Ади бин Наджар беше той племе. Абу Харджа Амр бин Кайс също беше последовател. Битката Бадър той почина за мъченик. Абдулла каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям забранил да ядем месото на, че там бяха приготвяха за магаре, месото на магаре и ние не ядохме това. Салва бин Хатаб беше един ансари сахаби, от беше Бану бин Ауф, битката Бадър и от той участвал. Кабила Ос, Амр бин Ауф беше племе, битката Бадър. В другите битки има традиции той участвал. Хазрат Умама Бахли каза, че Салва бин Хатаб Ансари, идвайки при пророка саллалаху алейхи ва саллям каза, че о пророка на Бога да се молите, че той да даде на мен пари. Тогава пророк отговори, че много малко хора, които са благодарени, те нямат сила да имат. Пророк не се моли. След малко той пак се върна, пак каза това, да се молите, аз да имам пари. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че за теб не е моят пример достатъчно. Тогава той каза, че клянем се името на Бога, който е мой Бог, че аз ако наказвам на планина, че да стане желязо или сребро, то така да стане. Но не трябва да харесваш на пари. На третия път, когато той каза на пророка саллалаху алейхи ва саллям, и каза, и така той каза, че Бог, който ви изпрати се ситан, да се молите, нека Бог да ми даде пари. Това пророк саллалаху алейхи ва саллям се моли, че о мой Бог, дай пари на Салба. Хората разказват, той имаше малко няколко агнета, след това толкова беркато имаше, че така те растеха както насекоми. Един път пророк саллалаху алейхи ва саллям и така стана, че той не се молеше Зохар и Аср там, и когато повече той не идваше на петък, когато имаше повече агнета, пророк саллалаху алейхи ва саллям когато питаше за хората, за Салба, за него пита, корака, че той толкова има агнета, че цялата долина е пълна и той не затова не идва. Пророк саллалаху алейхи ва саллям не харесва. 3 пъти той каза, че това не е хубаво.
когато за закат стихове дойдоха, той изпрати двама човека да взема закат. Когато те отидоха при Салба, Салба не хареса това и не даде закат. Той каза, че вие отидете при другите хора. Аз си мисля, те отидоха на другите места. Един човек, където те отидоха, от най-хубавите камили той даде закат, най-хубави. Той каза, че не искахме най-хубавия камили. Той каза, не, аз съм за радост. Той дълга случка има. Той не даде закат по пътя на Бога. Онези хора, които трябва да събират тези закат, те когато дадоха този репорт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, този стих също открови. От главата Тоба 75 до 77 стихове. Там беше един роднин на Салба. Той отиде при Салба, каза на Салба, че уяс на теб, че Бог открови тези стихове за теб. Салба дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че да приемете закат от мен. Това пророк каза. Сега няма време, Бог не позволява да вземем закат от теб. Той пак се върна и при Абу Бакър времето на той дойде, Абу Бакър не прие от него. Времето на Умар той дойде, Умар също не прие. И че ако пророк съвсем не прие, аз как да приемам? И след това когато Усман стана халиф, той каза, че приемете моя закат. Това не прие. В времето на Усман той почина. Тази случка, където той за последователите, че те участва в битката Бадър и отидат в рая. И дълга случка има, че аз също мисля в своето сърце, че пророк също не приел него закат. Вие също мислите, как така може да стане? И може би тази традиция не е за него, това е неправилна традиция. Алама Ибн Хаджар Аскалани разказва тази случка. Той пише така, че ако така тази случка е правилна, на някои последователи така е, че не приеха закат от него. Ако това е истина, тогава, че аз мисля за този човек, това не беше Салба, защото той беше от последователи от Бадри. За тях Бог каза, че те са, има прошка за тях, че те не могат да вършат такива неща. Той пише, Алама Хаджар Аскалани, Ибн Калаби, има разлика, че Бадри последователи, той стана мъченик в Охот. Ибн Мадавия от Атия с Ибн Вас каза, пише за тълкуване на този стих. Един човек беше Салба бин Аби Хатаб. Той беше от Ансар. Той каза, че Бог ще даде цялата случка, ако Бог ще ни даде. Това Салба бин Аби Хатаб и Бадри последовател, това е Салба бин Хатаб. И така, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, онези хора в Бадър, Худайбия участваха, че от тези мусулмани няма никой ще отиде в Ада. Това е хадис кудси.
Бог каза на хората на Бадър, каквото ще вършите, аз прощавам на вас, че който е толкова голямо място има. И как той ще има това измама в своето сърце? Това няма да стане така, че той ще отиде в рая. Тя пише, каквото Бог открови и как това беше, който има измама в своето сърце. Това е ясно, че това е някой друг човек, за който беше откровен. А за Салиба, който беше, това не беше това. Този Салиба е друг. И първият Салиба, който стана мъченик в Охд, това, който Салиба бин Аби Хатаб. Имената са еднакви, за това има това не ясно. Салиба бин Хатаб и Салиба бин Аби Хатаб са различни двама човека. Затова това е неправилно мислене. Ако за някой бадри сахаби някой мисли, че те вършиха такава нещо. Нека Аллах да благодари Улама Ибн Хаджар Аскалани, той с ясни думи разказва това нещо и това, което обвиняваха на този бадри сахаби. От историята на той каза, че той е невинен. Хазрат Саад бин Усман бин Халдан Ансари, последовател. Някой каза, Саид бин Усман е неговото име. Битката Бадр участва. От тези хора беше, които в битката Охд, те бяха слаби в битката Бадр. И след това Бог каза, че те са от тези хора, на които прощавах. Той беше брат на Утба. Един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям на мястото на Ра, Бере Ра отиде, който той беше владетел на този последовател. Със своя син Бада той, че той да даде вода на хората. Аз Бада той беше малкия и той не знае, че той е пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза, че така един човек дойде, Хазрат Саад каза, той беше пророк саллаллаху алейхи ва саллям, на който ти не каза, отиде и да се срещне и с него. Той отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и пророк саллаллаху алейхи ва саллям постави своята ръка на неговата глава и се моли за него. Саад бин Усман, когато почина, беше 80 годишен. Един друг, Амр бин Умайя, последовател, Шам бин Амр беше баща битката Бадър и стана мъченик в битката Охд. Кабила бин Ади бин Наджар беше. Шам каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям за мъчениците на Охд питаха как да програбваме. Той каза, че правите да на голяма, че и 2-3, който знае повече Коран, то е първо да сложите долу. Аз Шам каза, че моя баща Амр бин Умайя и те сложиха в гроба първо. Неговия син отиде при Асташа, че тя каза, че колко хубав беше този човек. Амр бин Аби Сара беше един последовател и вакти каза, Муаммар бин Аби Сара и неговото име, Кабила бин Харис бин Фахр име беше. Абу Саид беше кратко име. 30 хиджри в Медина във времето на Хазрат Усман той почина. Вахаб бин Аби Сара, негов брат, беше приселен в Хабша. Двама брата я участваха в битката Бадър, битката Охд, Хандак и в другите битките също бяха с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той нямаше деца. От Медина, Мека до Медина, Калсум бин Хазам, той при него остана. Исма бин Хусейн беше последовател, като Бану Ауф, Кабила Бану Ауф бин Хазрач беше неговия брат Убайл бин Вабра от своя даду Абра. Той е неговия брат. Участва в битката Бадър
И някой казва, той не беше от битка Бадър, някой писаха, че той беше от участвал в битка Халифа бин Ати. За него име има различните имена. Казват Халифа бин Ади напишат, някои хора казват Хузайфа бин Ади. Битката Бадър и Ухуд той участвал. Халифа бин Ади бин Малик бин Умар бин Малик бин Али бин Биадър беше от хората, на които участваха в битката Бадър. Преди битката Бадър той прие исляма и най-първо той участва в битката Бадър. Той стана и след това битката Ухуд той участва и след това не знае за него нищо, че няма информация за него. И когато Хазрат Али стана халиф дълго време, когато има халафът на Али, всичките битки той участва с Али разилата анху. И не е ясно кога той почина. Муаз бин Муаз в той стана случкът мъченик стана Бери Мауна. Баща Найс беше от племе Хазрач Зарки. В Тардиси пише битката Бадър и Ухуд той участвал и в мястото на Бери Мауна той стана мъченик. На Традиция беше, той беше ранен в битката Бадър. Заради тази рана той почина. С него негов брат Айс бин Малик също участва в битката Бадър сред Худайбия, когато Уяна бин Хазан с Гафан племе те нападнаха на камилите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и убиваха на един човек и взеха всичките камили. То също взе жената на този мъченик. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато има, той 8 хора изпрати за враговете. От тях беше Муаз също. Традиция пише от тези 8 човека Абу Яш също беше. Той каза на Абу Яс, дай своето коне на друга, някой друг може да води това коне. Абу Яш каза, че пророка, аз съм най-хубавия, който язди коне. И 50 газотер и той падна от на Абу Яс каза, че притесних, защото пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ако ти ще дадеш своя кон на някой друг, то е по-хубав. И аз казах, че аз съм най-хубави от тях. Бану Зарик мисли, че след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям Муаз бин Муаз каза ти да яздиш на това коне. Саад бин Зайд ал-Ашари беше един последовател от племе Ансар. Абул Ашар беше битката Бадър той участва. Някои хора казват, че в Бете Укба той също участвал. Битката Бадър, Ухуд и Хандак, всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и изпрати на него Бану Курайза, племе сина Бану Курайза. И той купи от коне, че Саад бин Назар един Сабия от Наджрани даде като подарък на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той пророк даде това Сабия на Мухаммад ибн Аслама, че да прави джихад с това. Когато хората имат разногласия, тогава удари на това на камък и отива в своите къща и да не участва в това разногласие. Нека Бог да прави, че тези мусулмани също да починяват тези неща, които убиват един на друг, да има мир в света. Нека Бог да увеличава мястото на тези последователи в рая и ние също да вършим добрини и да жертваме пътя на Бога и с преданността и смирение да прекарваме своя живот. Нека Бог да ни даде това възможност. Амин.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر